Добър ден, колеги! Ще ви запознаем с данни от справката, която най-после получихме благодарение на съдействието на председателя госпожа Доцова. Получената справка от министър Демерджиев категорично потвърждава нашата теза, че всичко, което той изнесе на 2 юли на изслушването в пленарна зала, е пълна лъжа. Пълна фантастика, която е само в фантазиите на министър Демерджиев, и той сам потвърди това със справка, подписана лично от него. Справката съдържа справка от ГДБОП за оперативно-издирвателни действия, каквито се твърдеше, че са само проверки, а това са оперативно-издирвателни действия, които към лице с имунитет не могат да бъдат извършвани въобще и са в грубо нарушение на Наказателно-процесуалния кодекс и Конституцията на Република България. Самата справка съдържа период, доста по-кратък от за който господин Демерджиев говореше. Няма абсолютно никакви данни за полети или каквото и да е било, както той говореше от 2018 година до 2025 година. Такова нещо справката не съдържа. Справката съдържа доста объркана информация за брой полети и за брой лица, като в тази справка онези лица, за които той фантазираше, че са били 80 и няколко, се оказват под 10. И забележете, самата справка потвърждава, че голяма част от тези лица въобще не са летели и нямат никакви полети. Нещо повече, толкова е смешно, че трудно се въздържам, но в самата справка срещу полетите на господин Пеевски, знаете ли какво пише? Ето е справката. Не е пътувал, не е пътувал, не е пътувал, не е пътувал, не е пътувал. 75 полета се цитират и се казва, че господин Пеевски въобще не е пътувал. А това пред зала беше изнесено, че това са полети на господин Пеевски. И това се потвърждава от самата справка. Нещо повече. Лицата, които са там, голяма част за тях пише, че те липсват в самите полети и ги няма като такива. Моля за търпение. Сигурно по света съществуват много полети, на които господин Пеевски също не е пътувал. Няма ги в тази справка. Странно. Ще ви кажа, например, господин Ангелов, адвокат Ангелов е пътувал само един път с Turkish Airlines. Сигурно на борда е имало 300 човека, но и тия хора ги няма в справката. Апропо, тиражират се данни за адвокат Ангелов, за някакво дружество Черно море АД, за някаква поръчка през 2025 година за 11 000 евро. Държа да ви кажа, че лично проверих като адвокат в търговския регистър. Господин Ангелов преди 5 години напуснал това дружество и няма никакво доказателство към него. Потвърждава се обаче нещо много важно. Има 2 справки от ДАНС, които предоставят информация по ПНР. Казахме, че това е престъпление и такива данни се използват само при конкретни случаи. Тази справка потвърждава, че са извършени престъпления, за които трябва да се носи отговорност. Пак казвам, цялата справка доказва, че всичко, което изнесе министър Демерджиев, е лъжа. Няма никакви 227 полета, няма никакви 80 и колко лица. Интересно е, че фигурират лица, за които няма данни въобще, че са летели. Интересно защо са в общата справка, която е публикувана от ГДБОП. И нека министър Демерджиев не се крие зад самите служители, които са изготвили справката, защото справки за такива неща няма. Това, за което има справки, аз ви го казах. Много е интересна тук колаборацията с кръга Капитал. Явно в синхрон се фабрикуват едни и същи твърдения и се правят внушения, но ние ще си внесем сигналите и в тази посока. Пише ли какъв е мотива за тази проверка, господин Хамид? Не пише какъв е мотива. Пак казвам, извършени са оперативно-издирвателни действия спрямо лице с имунитет, без да е уведомява на прокуратурата на Република България, което е недопустимо в една правова държава. Има ли името на Десислава Атанасова? Ние сме доволни, че справката доказва престъпните действия на всички служители, които са изготвили фалшиви общи справки, които не кореспондират с справката от полетите. Благодаря.